Здравейте, мили хора! Поради засилващия се интерес от моите предложения за практични коледни подаръци, реших да направя поредица от няколко клипчета, с които се надявам, че ще ви бъда полезна. И тъй като е Никулден и честит имен ден и празник на всички празнуващи, ще стартирам с едно малко бижу от банята. Това е течен сапун за ръце, което е идеален подарък, както и за Коледа, така и за Никулден и изобщо за всякакви празници и поводи. Защо го представям точно на този ден, Никулден? Тъй като знаеме, че всички правим рибка. Това е концентрат, тази бутилчица е 250 мл и стига за 450 измивания. Тъй като е концентрат с едно изпомпване, количеството е абсолютно достатъчно за едно качествено измиване. Оставя нежни ръцете, наистина не изсъхват и най-важното, премахва всякакви миризми, особено сега, както говориме за рибата. Позната е от 72 година, смисъл марката G&H е позната от 72 година, така че може да се доверите. Защо? Защото ако случайно не отговаря на вашите изисквания или на това, което съм ви споделила, можете да го върнете и да си получите парите обратно. Едно бижу за банята, един практичен подарък и весел празник на всички!